Не, а мне странно. Кой тапанар го направи това? О, мъгъве! Защо трябва да има се някакви идиоти? А ти да не са тони аутошитните. А, добре, не са. Защото аутотата са пълен булшит. My monster is coming here. Добре, пазете се! MLG! Уи, той почти се взриви. Уау! Къде пада бомбата? Ужас. Ужас. Хората умират. Това мина на косъм, брат. И ако те бях убил. Брат, така най-ново да се... самоубиеш. Бях си горен. Рект. Тука нещо става, пречи ми. Здрасти мен. Не мога да го оцеля. Сега той трябва да умре. Това е моментът, в който ти трябва да умреш. А, what? Ебат фейла. Аз го цели в главата. Ужас. Аз го цели в главата и не умря, ебат ти гадното. Брат, ти колко живот имаш, бе? Ти си като котка, бе. Опа, сори. Та бомба не е за мене. Буките ми не са добре. Брат, стига да е, 1000 пъти те оцелих. Тя даже не мина близо. What? What? Опа, таймаутнах някой без искам. Не, плиз, без да ми пипате колата. Качи се, брат. А, така. Ей, са ще им дам аз на тях. Бомба из лайв, бомба.
Бомба мейстера е тука. Не го оцелих. Бутнете го просто, бе. Гумата отиде. Къде отиде? Някой го уби, добре. На фокус е монстъра. Ох, хвърчат гранати. Ох, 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 ох. Някой хвърли багажа. Аз съм си фокусирал моето приятелче, монстърчо. То пич лаги много. Така. Добре, някой умря. Брат, само се обърни. Оу, фак! Пропуснах те. Не мога да го цела, бе! Фак! Лаги! Нямам шанс да лаги. Да, и заради това, че... О, мага! Ох, пак ли тайма отнах някаква погрешка, бе? Айде, брат, взимай... колато и да тръгваме. Пич, изчезвай! Скари се от мен. Аз си настигнах бомбата и се... Ау, аутото! Искам хеви снайпер, хеви. Трябва да бъде хеви. Мистер Монстър, искаминг! Йоптич! Тук обаче има шанс да ме свалят. Добре, рибгуми. То спич ще скача ли? Какво се опитва да наплеле, мале? Двама в кола. Ако можеше да не се клати толкова от тия взривове, ще е готино. Така е по-долу, защото ги цели двамата горе-долу. Ох, тука само се прилита. Чувствам се като в Междузвездни войни. Туп снайпер. Мале! Как ми го вземе, брат? Аз го таковах. Как ще я асиства, бе? Бати жалкото. Пак ме бутнаха така. Оу!